Сега това къща, кола, кола, къща. Къща или кола сме? Вила на колела. Удобничко? С кемпера, дома е там, където го паркираш. Ех, че хубаво каза. Йоху! Здравейте, приятели! В Лично и практично решихме да ви покажем три епизода с три различни кемпера. Първият беше кемпер ван. Вторият беше полуинтегриран кемпер. И третият е кемпер лукс, напълно интегриран. Любо, тук вече съвсем по различен начин се усещат нещата. Нали с моите 2,5 метри 50. Усещах тавана над главата си и се притеснявах, че все пак трябва да се наведа. То тук вече има и височина, и широчина, и въздух, и вкусоти. Не случайно интегрираните кемпери са предпочитания тип от всеки, който е имал един втори кемпер. Обикновено след това минава на напълно интегриран и никога не се връща обратно. Предимствата... Точно, това ще да те го питам. Какви са изцяло предимствата? Предимствата ти сама ги забеляза. Това пространство, което е тук в така наречената кабина, вече както е цялата ширина на кемпера, продължава и напред в кабината. Това е едното предимство. Изолацията на стените продължава и завършва и отпред. Тоест за зимата са една идея по-подходящи. Парното е домашен тип, водно отопление с радиатори. Имаме си радиатори тук. Само сметка към теца не плащаме. Слава Богу. По-интересното е, че по време на движение двигателът пък топли течността по тези радиатори и всъщност целият кемпер е отоплен от двигателя без да харчиме никакъв ресурс. Тоест, а когато кемпер е спрял? Тогава вече сме или от газта харчим, или ако сме вързани на електричество, може да работи и на ток. Гледаме си ние българската национална телевизия. А, Мария и Стефан. Имаме два телевизора в тук поставени, 32-инчов отпред и 24-инчов в задната част за спалнята. Да. Както и автоматична сателитна антена, която независимо от къде спреш из Европа, просто натискаш едно копче горе от управлението и тя сама намира спътник и си пускаш любимите програми български, си ги пускаш на телевизори. Това е страхотно. Тук определено вече може би става въпрос за едно 4-члено семейство, което може ли да се побере тук? Може спокойно да се побере. Над главата ти, не знам дали си обърнал внимание, но това е легло, което... Не. Това е легло? Пада, да. И то с размер 1,60 ширина на 1,95 дължина. Има място и за флъфи тук. Тук на тази място. Каква? Място! Като си гладен и почваш да изяждаш буквите, а тук тази луканка, знаеш как мирише? Тук спокойно 6 човека могат да седнат и най-хубавото е, че има един педал долу на пода, който като се натисне, масата вече се наглася, така че да е удобно за всички. Еха! Да лесно да достигат до храната и до пиенето. Разбрали, Флъфи? Ето. Има и за теб, че имам. Чакам да ти дам нещо. Да, не, да пипай, Флъфи. Добре, защо пипаш, Флъфи? Преместваме. Искаме вода? Да. От тук само отваряме. Ехе! Минавайки насам, интересно е, което е така не се среща при всеки кемпер, е това е хладилника с отделен фризер. Интересното е, че когато искаш да го ползваш от хола, отваряш по този начин. Когато пък си в кухнята, просто го отваряш от тук. Тоест вратата е до такава степен интегрирана, че можеш и от двете страни. Можеш и от двете страни. А над него е газовата фурна. Намираме се в кухнята. Какво е по-различното в тази кухня от всички останали кемпери, които видяхме до този момент? Освен размера ли? Освен размера, да. Размера тук е от значение. Започвайки с мивката, тук е покрита с капак отново, да. Който капак от другата страна, като го завъртим, това е дъска за рязане. А, да. Вярно. А когато го поставим тук, става като рафч. Нарочно е опозворено всяко едно пространство. Освен кухненската хартия, тук е скрита. Не, цяла кафемашина сте побрали там. Тук, разбира се, имаме котлони, три котлона. Три котлона. Места за подправки. Да. Предполагам се чудиш това за какво е. Так му щях да те попитам между другото. Какво е това? Това е да си нагласиш време, да засечеш. Тоест, готвейки си, да не взема да изгори манджата, докато се къпя в моренцето. Примерно. Или в
банята. Или в банята, да. Чекмеджета с организирани вътре, с осветление, разбира се. И това си истинска кухня, чия е луксозна отгоре на всичкото. А, имаме и кофе за разделно хвърляне на буклука. Абсолютно. Добре. Ето тук още шкафчета за вилици, за лъжици. Няма да видим. За всичко. Тоест, определено тук мястото си играе голямо значение. И нещо, което ще ти хареса. Цял шкаф за подправки. И за пиене. Преди това говорихме за радиаторите, където са разположени. Ти каза колко радиатора има тук в този 15. Да не би това да са част от тях? Тук всъщност е самото котле. Газовото котле, което е комбинирано заедно с 10 литров бойлер за топла вода, се помещава тук. Uh-huh. Има комичи от външната част на кемпера, откъдето излизат изгорелите газове и оттам влиза и кислорода, необходим за горенето, за процеса на горенето. Това е общия панел, който показва нивото на акумулаторите, състоянието на резервуарите ни за вода. Uh-huh. От тук пускаме помпата. От тук се управлява сателитната антена с две копчета. Едното е за вдигане, другото е за прибиране. Всичко прави сама. Сега е момента да ми кажеш къде се намират мръсната вода, къде отива чистата вода, как да изфърлям, как да заредя нова. Ами това всичко се намира от външната част. Излизаме. Тоест излизаме, айде. Да. Давай да излизаме. Зад тази клапа тук се събира всичко, което вършим работа в тоалетната. Да. Изфърлянето става елементарно, просто изваждаме. Мъничко е, очаквах да е по-голям. Издърпваме тази дръжка, хващаме така и отиваме към предназначеното за целта места за изфърляне на химически тоалет. Тоест, горе-долу 2-3 дни е времето, в което трябва да се почиства това нещо. Това е така, да. Да. Чистата вода се налива от другата страна, а мръсната изтича през тази тръба. Това предполагаме вратичка, която трябва да бъде отворена. Така наречения гараж при този кемпер. Има място за колела, има място за къмпинг оборудването, има място за скутер. То има място и за мене, и за още 15 харита. Да. И има място... Мисли, че ми е лесна. Ти хапна едно кашкавалче и се оправи. Влизаме отново, за да видим колко човека могат да спинкат сладичко тук в този кемпер. Сега ще ти покажа как се трансформира предната част и как става на нощно време за спане. Става с 4 движения. Колко секунди? Засичай. Прибираме телевизора. Сгъваме 3, двете 4, 5, облегалки. 6. И 7, спускаме леглото. 8. И сме готови. За 10 секунди трансформира. Сме готови за спане. Под матрачна рамка. Така. Матрак. Пердета. Люк специално за леглото. Да, лампички виждам. Лампички за четене, ниша за смарт устройства и книжки. Едно от предимствата, които отделя не споменах на интегрираните кемпери, това е, че като се пусне леглото, ти сама видя, то отива над таблото. Тази зона тук остава свободна. Да. Тоест дори единия от двамата спящи на леглото да стане по-рано, може да седне спокойно, да си направи едно кафе, да седне, да го изпие. Да. Не пречи леглото, както при това, което видяхме при предишния модел. Да. Да. Сега, от голямата спалня преминаваме към детската стая, или как да го наръка? Тя ягоди и шампанско малко... Няма да кихна. Всъщност това е спалнията за възрастни. Така ли? Която, да, която е с по-луксозните матраци. Цялото стълбище. Да. По този начин минава напред. Тук слага още една допълнителна възглавница и всъщност става вече почти на спалне. Е, така вече да. Така, удобничко, хубаво. Това са две плъзгащи врати. Така. С които се отделя само леглото. Тоест тук вече можем и да се осамотим. Абсолютно. И тук е скрит 24-инчов телевизор. Е, не, това вече си истински лукс, господи. Искам да ти кажа, че аз ако си имам един такъв кемпер, изобщо не ми трябват апартаменти от 120 квадрата, 150 квадрата, 200 квадрата и така нататък. Тук си има всичко, абсолютно всичко необходимо. Така, вече сме в банята, уважаеми зрители. По принцип нямаше да ви пусна в банята и туалетната с мен, но този път е специален. Туалетна като туалетна. Във всички останали кемпери имаше същата. Но имаме душ-кабина. Така, и влиза тук, и вече се къпаме,
и пееме. Love me tender, love me true. След баня, естествено, човек има нужда от уединение и да се преоблече, така че Любо ще ми извини за малко. Разбира се. Но, само да ви покажа колко лесно стават нещата. Хоп, и вече никой не може да ви гледа. Освен това, ето го и големият гардероб с всичко необходимо. И аз смятам, че на нашите зрители показахме тази голяма къща на 4 колела и целият лукс, който има вътре и отвън. И много удобно. Определено много удобно. Радвам само се, че ти хареса. Не успях да те попитам, всеки ли може да го управлява този кемпер? Този специално се изисква C категория, защото е над 3 тона и половина за управлението, за разлика от предходните два, които показах. Добре. Любо, благодаря ти. Благодаря ти за тези 3 епизода, които ти отдели за нас, че ни разказа за тайнството на кемперите и че ми показа всяко кътче в тях. Кана ви отново, заповядайте, има още много за показване. Предстоят летни дни, така че любителите на кемпери да си нострат ушите. Чао!